Обаче ако жената ги отглежда самостоятелно и без никаква помощ, или получава съвсем малко помощ и няма възможност да се погрижи за себе си, да седне и да се нахрани на спокойствие, примерно по някой път за часове не може да отида до тоалетна или не се наспива и цялото това нещо съответно вреди на организма, вреди на нервната система и тя започва да има все по-малко толеранс и все по-малко способност да задържа цялата тая дъндания, да го кажем така, цялата тая сензорна информация, която идва. Това, че някой, да речеме, си играе и стърже с някакви колички по пода, някой изпуска играчка или децата се карат или някой постоянно така се движи пред очите ни. За една претоварена нервна система това нещо може наистина да бъде изключително